Здравейте! Тук сме да ви разкажем нашата история на нашите стикита. Чудесно! Така, и ние като всички други сме спаниачени. Нека видим какво ще излезе от тази кисика. Най-вълнуващия момент. О, Снаки! Hello, my friend. Добре. Нека ви кажем цялата история на всички стикита. Не ние единствената. Това стики, както виждате, го взехме от Lidl за 15 лева. Така, нека го отделим ето тук. Така, ще ви разкажем историята на всички стикита. Крава. Тя също я взехме от Lidl за 15 лева. Нищо интересно. Нека сложим тук. Нещо друго. Куче. Това куче ни го подариха едни малки деца. В течение на времето получихме и второ като него, като разменихме някои други неща. Мислим това куче да го разменим за нещо друго. Нека го сложим. Така, продължаваме с нещо доста по-хубаво. Овца! Оп, фокусираме вече. Така, през нас са минали 3 овци. Една по-изтъркана, тази и една друга, която тази и една друга бяха заедно. Двечките и разменихме другата. Така, първата овца ни я подариха. Първата овца я разменихме после, втората овца я получихме при разменяне. Така, нека оставяме при белите неща. Ще ги разделяме по цветове. Нека ви дам нещо друго бяло. Заек. Ето, той разменихме. Да се сеча. Не се сеча там. Какво разменихме? Ето. Слагам го. Разменихме слон. Обаждай се, че. Добре. Разменихме слон, да. Нека ми покажа нещо друго. Ако чувате новините, не се... Ела тук. Добре. Размених. Ето Гугу. Една рибка. Тя имаме 2 от нейния вид. Нека ги сложим при жълтите неща. Ето е втората. По-изтъркане. Тази я намерихме на улицата. А тя намери на улицата днес. Разкрита лично. Това са ни прякори. Той е Матей, а аз съм Матиас. Да. О, така. Значи, това са 2 жълти риби. Ще ви сложа нещо друго жълто. Това те много харесват всички. Както виждате, чисто ново е. Разменихме го за... Това го разменихме. Дадоха ни го. Подариха ни го. Подариха ли го? Да. Имахме скоро 2 като него, но едното го разменихме за... Мудито. Това е едно лилаво с будли. Нека ви го покажем. Ето го. Това муди, едната патка я разменихме за това муди. Много е хубаво, защото си е грапаво. Пръста в нещо. Но скоро разбрахме, че не трябва да разменяме. Но нищо, все пак. Това е по-запазено от второто. Това е намерено на улицата с едната рибка. Да. Така, слагам го през друго. Зад него. Така, нека продължим колекцията. Ще трябва да измеся тези риби. Тези риби тук. Също това
тук. И ги лепим на учебник. И трябва да ви представя акулата. Да, лепя го на учебника по математика, защото скоро учих по него. И се залепва добре. Защото е такава лъскава повърхност. Акулата, братовчет ми я даде, защото едната ми беше загубена. А ти какво му даде за нея? Той ми я даде безплатно. Трябва да му върнем нещо. Да, например, рибата. Нещо такова. Да. Ето, слагам я при черните му събратя. Готово. Нека започнем. И остават още малко. Още едно жълто нещо. Жирафът. Препоръчваме го да, когато си играете, да го слагате така, да не го хващате за врата. Да не го хващате за врата, защото може да му се един скъса. приятел му откъсна врата. Не знам как се е случило точно, но го хващате ето тук, така за тялото. Упс. Така. Слагам го тук. И следователно измествам лавите по-насам. Нека продължим. Ще ви сложа един нов цвят тук. Кичен. Така. То е розово. Подарено пак. Бебешко розово. Подарено. Не знам, на мен ми харесва. Различни вкусове си имат хората. На мен не ми харесват извън. Това ли е 15 лева от Lidl? Не е подарено, де. Нека сложим знаките тук. И снакито. Да. Те го преместиха просто. Така, нека ви дадем нещо по-интересно. Не, всъщност. Делфин. Пингвин, делфин, с едно. Така. 4 работи ги нямаме. То го разменихме. Не знам откъде сме го взели. Слагам го тук. После добавям към синия цвят ще добавя нещо по-интересно, което на мен много ми харесва. Хипопотам. Нямаме много стикита. Имаме Не са много, но 20 с тези за размяната. хипопотама го бяхме взели. Къде мъче? Бяхме го разменили него за слона, взех го с заека. Имахме заедно. слон, да. И заек хипопотам за слон. Не знам, според мен се струва. Слона, жирафа и хипопотама ми харесват. Воля, не може да се. Добре, слагам го тук. Доста голям стана. Доста много. Не стига учебника. Добре, ще добавя нов цвят. Една космурка. Зелената. Костена рука. На мен ми харесва специално тази, защото е леко деформирана и е настрани. Виждате ли? Да. На мен ми харесва специално, защото е неистинска. За какво бяхме Бяхме разменили за... Май за... Не се сещаме, добре. Не за пингвина, за... Имах... Заек я размених. Преди имах още... Нямаш ли заек? Да, имаш заек. Преди имах заек. Добре, имаме втора като нея и ще я сложим при другата костенурка. Бум, готово. Така, нека към този цвят Имаме седнем достатъчно. и една жабка. Тя е много от зеления. Не е изтъркана. Сега Не знам от как сме я взели. разменили сме за пингвин, но сега казваме, че ни е загубена в къщата, защото не искаме да разменим. Да, пак иска да се го вземе, И така. а пък ние не искаме. Така, слагам го през зелените. Да, така искам. И да, тя се казва Йоанна Да. от училище. Искам да ви представя едно мистериозно стики, може би. Или пък от миналата година, не знам. Бизонът. Е това. Това стики е някакво много специално, намерено на улицата от една наша приятелка. И тя ни го подари безплатно. Ни трябва, защото го няма в Беше коллекцията. ни второто стик, което Това не беше второто стики, пък първото беше овцата. Да, първата овца. Ето го. Лепи хубаво. Да.
Чудесно е. И слагам го тук. Така. Какво мислим да разменяме? Значи, тези са всичките наши стикита. Просто сме горни с тях. Ще ги сложим където трябва. И сега, кои стикита мислим да разменяме? Мислим да разменим всички втори стикита, които разделих. От Костенурка. Куче. Риба. Да, златна рибка. Риба. Рибата. Сега я казвам. Така. И муджито. Муджи. Защото едно от което го намерих на улицата И е това. може би снак ще го ставя назад. Защото на мен не ми харесва, нито пък на Матейчо. Всъщност тя е Матио. ясно. Такъв е прякоря. Матиоска. Иначе тя се казва Мария. Добре, готови сме. Край. Би не се казва. Айде. И довиждане. Довиждане. Това са нашите стики върху учебника по математика. Казвам ви приятно учене на формули. Чао!